В 19-то писмо се говори за това да настояваш да си първи. Вижте колко добре го описва. Богатството е право пропорционално с целта. Човек или планира да успее, или планира да се провали. Сега Рокфелер тук ще разкаже за един друг, много добре познат от вас предприемач и американски магнат, Хенри Форд. Мисля, че е важно да кажа, че една от причините да го харесва толкова много е, че благодарение на Форд всъщност Джон натрупва по-голямата част от богатството си. Когато е пика на автомобилната индустрия, Рокфелер вече се е пенсионирал и не се е занимавал особено с бизнес, но разбира се си е притежавал огромна част от акциите към Стандарт Ойл и кой знае към какво още. И мисля, че ви е ясно как натрупва богатството си. Това, което му е казал Форд обаче, че е тайната на успеха, е изключително интересно. Думите. Човек без амбиции няма да постигне велики неща. Рокфелер е ценял толкова много здравия труд и работа, че празника, това го няма в писмата, обаче съм го чел в автобиографията му, той го споделя. Рокфелер е ценял толкова много здравия труд и работа, че празника, който празнува, не е рождения си ден, а денят, в който са го наели за първи път на работа. Немат го на работа на 26 септември 1855 година, празнува тази дата до края на живота си. Искам да се замислиш, ти помниш ли кога точно беше първият ти ден? Точно първият ден, когато те наеха на работа. Осъзнаваш ли, че този ден е изцяло основополагаш на сегашното състояние? Може да сложиш храна на масата благодарение именно на този ден, на заплатата, която изкарваш всеки месец. Рокфелер е вярвал, че е богоизбран. Това е много интересно. Той е натрупал състояние, защото е смятал, че трябва да помага на хората с него. В интерес на истината основава фондация, която се занимава точно с това. Разбира се, през годините нещата са се променили, защото него го няма вече отдавна, но целта е била да стане богат, защото е вярвал, че знае как правилно да използва парите. Много важно тук. Отново говорим за вяра, дълбока вяра. Важно да се каже, че е бил доста религиозен, аз го казах и по-рано. Посещавал е църквата много често и е дарявал много пари на нея. Искам сега внимателно да слушате това, което ще ви прочета. Това са негови лични думи. Разбира се, не можех винаги да се потапям в гордост, че още на 18 бях сред търговските агенти. Казах си, бъдещето ти зависи от дните, които минават. Крайната ти цел в живота е да станеш най-богатия човек в Съединените щати. Къде си сега? Все още си далеч, много далеч. Трябва да продължиш да работиш упорито за себе си. Да бъда най-богатия човек беше основата на моите усилия и силата, която ме подтикваше. През последните десетилетия винаги съм вярвал в стремежа към съвършенството. Изречението, с което най-често се мотивирах, беше: за мен второ място не се различава от последно. Много хора го казват това. Много хора. След малко ще ви споделя нещо много важно за това. Ако го разберете, ще осъзнаете, че не е изненадващо защо управлявах петролната индустрия като безспорен крал. Вижте, той си е доста егоцентричен, разбира се, няма как да нямаш високо его, като постигнеш подобни неща, но то е нормално. Великият живот е процес на завладяване на съвършенството. Трябва да вървим напред към тази цел, без да се страхуваме от болката, с решителност и готовност да паднем по дългият път. За да победиш, трябва да разбираш стойността на риска и да имаш собствена визия за това как се създава късмет. За мен разделата с господин Кларк, по това време той му е партньор и Рокфелер на 21 години, без съмнение беше рисковано приключение. Преди да реша да вложа всичко в петролния бизнес, трябваше да съм сигурен, че петролът няма да изчезне. По това време много хора вярваха, че петролът е просто краткотрайно явление, което няма да се задържи дълго. Аз, разбира се надявах източниците да не се изчерпат, защото ако това се случише, инвестициите щяха да станат безполезни, а съдбата ми може да е дори по-лоша от тази на комарджия в казино. Но информацията, която имах, ме караше да бъда оптимист, че петролът няма да изчезне, затова дойде моментът да се разделя. С Кларк говори. Преди да съобщя на господин Кларк, първо спечели господин Андриус на моя страна насаме. Казал: ще имаме късмет. Има една сума, която ни чака. И тя е огромна. Искам да прекратя партньорството си с братя Кларк. Ако купя тяхните дялове, ще бъдеш ли с мен? Андрюс не ме разочарова. Няколко дни по-късно получих още по-голяма подкрепа и от банките. Тук ви обещах сега да стегнем историята, която е много важна. Малко по-рано говорихме за това всъщност как става на толкова ранна възраст, как превзема цялата петролна индустрия. През февруари същата година, след редица подготовки, предложих да прекъсна отношенията си с господин Кларк. Въпреки че той не искаше, аз вече бях решил.
Накрая всички се съгласихме компанията да бъде продадена на търг на този, който предложи най-висока цена. Много е хитър Рокфелер. Много е хитър. Винаги е чрез чисти, никога нелегални неща успява да получи това, което иска, с изключително много стратегия и хитрост. И до днес, когато си спомня сцената на търга, усещам вълнение. Вижте просто, значи това писмо, ако не се лъжа, е писано когато е на 60-70 години и пак ви го прочитам. И до днес, когато си спомням сцената на търга, усещам вълнение. Беше като хазарт в казино. Вълнуващо и изискващо пълна концентрация. Но това беше добра игра. И тук е един цитат, който ще ви покажа защо човек без вяра и амбиции и желание да рискува е загубен. Вижте какво казва Рокфелер. Залагах парите, но всъщност рискувах живота си. Ще ви го прочета пак, защото е много важно. Залагах пари, но всъщност рискувах живота си. Компанията тук продължава Рокфелер да говори. Компанията започна търга от $500, но цената бързо скочи до няколко хиляди, а после постепенно стигна до $50,000. Това вече надхвърляше собствената ми оценка за стойността на рафинерията. Но наддаването продължи, премина $60,000 и се изтърля до $70,000. В този момент започнах да се страхувам. Чудех се дали компанията, която съм бил създал, ще мога да я откупя обратно и дали наистина струва толкова. Но бързо се овладях и си предупредих светкавично. Не се страхувай, щом вече си решил, трябва да вървиш до край. Конкурентът предложи $72,000, а аз без колебания предложих $72,500. Тогава господин Кларк скочи и извика: няма да надавам повече, Джон, твоя е. Так се обръща към сина си, слушайте много внимателно. Скъпи Джон, това беше моментът, който реши живота ми. И аз почувствах неговото извънредно значение. Разбира се, платих висока цена, за да изкупя дяла на господин Кларк. Дадох му половината от акциите на агенцията и $72,500. Но това, което спечелих, беше свободата и едно славно бъдеще. Станах свой собствен господар, свой собствен работодател и вече не трябваше да се притеснявам, че късогледи, посредствени хора ще ми пречат по пътя. Когато бях на 21 години, притежавах най-голямата рафинерия в Кливланд и се превърнах в един от най-големите рафинеристи в света. Извинявам се, рафиньори. Днес, когато се връщам назад, този завод, който преработваше 500 барела суров петрол на ден, без съмнение беше оръжието, което ме поведе по пътя на хегемонията и ми позволи да завладея петролното царство. Благодарение на онзи търг започна моят път към успеха в живота. Почти сигурно е, че безопасността на първо място не може да ни направи богати. Ако искаме да получим възнаграждение, трябва винаги да предприемаме необходимите рискове, които идват с него. Нали точно такъв е животът? Ако искаш да знаеш тайната на онези рискови ходове, които не водят до провал, трябва да запомниш само едно изречение. Планирай смело и изпълнявай внимателно. Риска обаче не трябва да е лишен от логика и стратегия. Понякога трябва да се направи най-трудното нещо за повечето хора, а именно да се прояви търпение.